Продължаваме към Антон Чавдаров. Пожарът, идващ от Гърция към България, продължава да е активен и все още не е малка вероятността да премине границата. Днес с удвоени сили горските служители ще продължат дейностите на граничната бразда с цел да бъдат подготвени при евентуално настъпване на огъня. Сега с поглед към Антон Чавдаров с последна информация и детайли по темата. Тони, здравей! Здравейте, добро утро. За съжаление, още не можем да кажем, че пожарът е локализиран, още по-малко пък овладян. Все така, той продължава да гори, но все още в гръцка територия. В българска все още не е стигнал. Аз съм заедно с Пламен Поюков от Държавно горско стопанство Катунци. Господин Поюков, кажете ми също каква е ситуацията тази нощ, каква беше? Вятър имаше ли? Пожарът изобщо приближава ли се към България? Значи от ситуацията от снощи до сега ситуацията на терен не се е променила. Въпреки това, ние очакваме, че с започването на деня и повишаването на температурите ще се усили и вятъра и най-вероятно пожара пак ще тръгне в посока границата с България. Затова все още в 4:30 наши екипи тръгнаха към мястото, тъй като в източния фронт на пожара мястото е много недостъпно, до някъде се пътува с техника, след това се налага около 2 часа хората да вървят пеша. Там е най-опасно като близост до територията, но пък от друга страна там горят треви и храсти, което позволява на нашите хора с наземните средства, които имат топалки, помпи и така да се справят с пожара, който е низов, докато в западната част, там където горят горски масиви от дървесна растителност и те, които са много близо и до нашите горски масиви от Черен Бор, там вчера направихме около 2 км ивица, оставили сме дежурна противопожарна кола на югозападното държавно предприятие от горско стопанство Петрич. Те ще контролират ситуацията и ще патрулират по 2 км-вата бразда, евентуално за да наблюдават пожара. Там пожара си е на около километър, километър и половина, но върхов, което означава, че за мен, че този пожар е по-рисков. Тази ивица доколко ни дава спокойствие, че тя ще спре огън, ако той стигне наистина до границата? При положение, че пожарът е върхов. Да, ивицата е превенция. Всъщност, ако пожара стигне до там, че да наближи до такава степен до нашата територия, ние имаме план за действие там, като ще предприемем съответните мерки, а когато наближи, да го направим като в клини, така че да го пресечем или пък да намалим неговата сила и в момента, в който достигне до билото на планината и там, където зоната ни е чиста от всякакви горими материали, да можем да го свалим на земята и да го загасим. Това са нашите мерки. От наша страна мерките са и с наземна техника. От гръцка обаче знаем, че не се работи на терен, на земя, а разчитат само на летателната техника. Според вас дава ли резултат този способ за сега изцяло само такъв с летателна техника? За сега аз си мисля, че този способ дава възможност само да го ограничат пожара, но ако на терен не се загасят огнищата на място, няма как да се потуши пожара и те всъщност, според мен, и за това не успяват да го загасат тотално, а само го ограничават. Да се надяваме, че няма да има вятър, нали? Това е така основният риск в момента. Да, вятър така или иначе ще се появи с повишаване на температурите и с засилването на пожара, но надявам се мерките, които вземаме при нас да са достатъчни и да можем да не го допуснем въобще на наша територия. Сложна ситуацията. Това самия факт, че трети ден пожара не е загасен, неговия фронт на гръцка територия продължава да се увеличава, означава, че не бива да подценяваме нищо. Пламен Поюков от Държавното горско стопанство в Катунци. Това е за сега от тук. Ще продължим да ви държим информирани за развитието на пожара за сега от гръцка страна. Благодарим ти, Тони, за тази информация. Продължаваме, разбира се, да следим всички тези теми в новините на Нова Нюс. Фалшиви